trip. Just sit back and let us flip with this and don't slip on a funky dope track. Jump back. Здравейте всички от VBoxerM, аз съм Верно 961 и сега се чуете в FL, от това се чуете имате си. И това всъщност е... Това са новите ми епизоди на Minecraft, които съм започнал току-що и те ще са с целта да намирам дънжени в тях. Това тук ще ми бъде мината, нека сега малко ви разведа, не? Това само да ви кажа, не съм го строил legit, ами... На Creative съм го строил, а сега вече си започвам на Survival да игра. Отгоре мога да има зомбите, но те просто няма шанс да дойдат. Много добър сид съм намерил, ето ако искате си паузирайте клип и си го копирайте сида. Много, много е готин, има всеки интересни планини, вижте някакви летящи айланд и всеки глупости. Това тук съм го направил против защита, даже вижте в синхрон. Против защита съм го направил от такива изръчета. Това тук долу ще бъде мината, както ви показах. Това тук ми е коридора. Само че стъкла не съм сложил. Ще трябва да си читнем малко, преди да започнем самото оцеляване. Аз почти си ги махнал стъклата, само да си... Ара, къде са жилките с тук? Нека тук трябва да са, еге. Се забравям нещо да направя преди да започна клипа и се чак сега трябва да се излагам тук, си читам. Е, вижте. А, още няколко ли трябва е? Омага, добре. И сме готови, махаме тумени айтемс. И вече нямам никакви айтеми, както виждате. Окей, значи сега всичко окей. Нека се скачим към къщата и да ви покажа какво представлява къщата. Айде, той сме, горе сме. Така, виждате, че доста стъклени неща съм сложил, за да може да имам добър изглед навън, да виждам кога е ден, кога е нощ. Точно така. Вижте, тук просто е много, много добро, като балконче съм го направил това. А тук пак виждам... Това тук ми е storage room, вижте колко... значи това ще ми бъде честа, вижте, няма нищо. Нищо няма. Само в този част има и си мога ще покажа. Това тук е за Stone Dirt, това тук е за Wood. Е, вижте, достатъчно тук много Wood мога да събера. Диаманти, тук демек за руди и такива неща, които са доста важни. Тук лайна, не фидет не ми трябва. Прости, а тук храна и неща за хранене. Така, туз и нека. Бам! Това са нещата, с които ще започна да играя. Така, един сет диамантени... неща, един сет, два сета айрон и три сета стоун. Плюс едно айрон хол, за да мога си да си правя градинката и малко неща за хранене, плюс стик, плюс такова да е ледър, да мога да си направя. За да си направя айрон, какви го си говоря. Да си направя, броня. Така. Нека сега взема стоун сета, така че то така иначе друго няма ми трябва в момента. Ето така ги подреждам. Окей. Нямам торчове, но това не е никакво значение. Сега ще си направим, ще си намерим всичко, което ни трябва. Та идеята тук ще е главно да търся дънжени, повече тук в мините ще се занимавам да съм. Така че тия айтеми, които ги виждате, смисъл, тая къща, която да е, тя няма много да апгрейдам и така нататък. Е, Ендермен е тук, ама той каквото иска да направи, не мога влезне, горкия. Колко му е жал... бати жалките сте. Ето, тук имаме кол. Така съберем жалкия кол сега. И се извинявам за отсъствието, не знам колко време съм... не съм качвал клипове. Може би 4 дена някъде, сигурно. Или 5, не се знае. Па в момента го снимам. В събота. Каква събота е? Петък го снимам. Да. Надявам се интернета да ми бъде пуснат. Да, защото нямам интернет. Не снимам клипове. А нямам интернет, защото тия пичове отблизо знаят какво правят. Кога им скимне, тогава го спират. Окей, може би тук малко... Тук ще започна да правя минатето, но тук някъде.
Добре. Опа. Имаме кол вече, ще може да сложиме торчове. Е, така, това ще бъде на тук мината. Така че... Просто... Да, за какво говорих, аз забравих. О, мраза шибан грава, бе. Майк ти. Хубаво да се деспалнеш дено. Само ми пречи тъпия грава. Тук гадното е, че нямам обаче много дървета и... не гледай ендермена в очите, не го гледай. Не. Добре. Ще трябва да паузирам до... О, то става ден. Ние ще паузирам за малко. Окей, вече стана ден, както вероятно всички виждаме. Обаче тия гадини още са живи, бе. Гледай го, бе. Гледай го какъв е нагъл, бе. Седи отдолу, не мога да изгори, бе. Майка ти, дева. Вижте, че от тук даже мога да го затворвам. Ти ще изгориш, пич, споко. А ендермените са жалки. Нещо, което всички знаем. Значи, доколкото знам, просто не трябва да гледате към тях централно, как го кажа. И те просто няма да ви обръщат внимание. Да. Като цял този епизод няма да е дълъг, мисля, че ще бъде кратичък. Колкото, да, колкото да съберем малко лут, малко ала-бала. Си направим легло, така че... Да. Та, тук в този епизод викам да се запаса малко с неща, които ще правя други епизод. В смисъл, все пак съм в мина доста дълго време. И ще ми трябва... Ще ми трябва тайте ми. Храна, ала-бала. Кравите са толкова щедри, че просто няма къде. Да, верно, много, много готино са направени вече. Пускат храна, такова, пускат всичко. Бат ти пичовете. Колко лу имам? Три. Добре. Между другото, може с някои от цветове лу да си направите лего. Това няма никакво значение. Няма да промени цвета на легото. Щеше да е готино, нали смисъл, каквито цветове лу използваш, такъв цвят да ти направи, примерно, чершафа или там фото е на леглото, ще да бъде много по-готино. Ама, о, ето, тръстика намерихме, гати късмет. Тръстика, бамбук, това, както искате го наричате. Е, сега ще ви кажа, Sugar Canes, еми Sugar Canes, захарна тръстика, точно захарна тръстика, да. Не бамбук, май. То бамбука не ли са... Абе, няма значение, бе! Все едно ме интересува какво е. Нали, важното е, че почти нищо не прави това, освен да си направиш мап, за друго не става. Между другото, една техника, която само открих веднъж, когато бях в Snow Biome, беше... Там, понеже нали са много големи дърветата, и свикнаха на едно... Че, това какво е, бе? А, яко. Свикнах на една много интересна техника, която не съм видял от никой. А не е нещо не мега сложното, но вече го, както се забелязали, го правя на всяка начин. Долното купче от дървото го оставам за накрая, за да мога да скача върху него и да взема от по-нагоре на дървото. Но тия дървета са много малки просто и няма никакъв смисъл. Разбирате ли просто? Да. Зато тук е много интересно как са го оформили, това като топки някакви отгоре са сложили, пао майка. Това под оформили имам пред природата на Майнкрафт го оформил, защото не съм го теглил този урал. Ето вижте си да копирайте си и... Да, колко бавно, колко малко ви го показах. Ето, паузирайте, копирайте си да препишете си го и... Ако искате играйте на урал, да. Ако ви харесва. Аз между другото, рандом е така съм дженерейтвал, иначе ще ви кажа то... Сидовете, принцип, да ги пиша, съдържат думите лайно, стриптиз, анално, фекално, перпендикулярно и подобно. Няма значение. Така, събрахме някои неща. Вижте, че просто вижте ръчката. О! Извинявайте.
си отварям. И такъв синхрон. Цак, цак, цак. Първо ляво, среда, дясно. Системата ми за слизане е много ефективна. Просто падам долу. Иначе за качване съм открил, че това е най-ефективният начин. Ако искаш да вземеш малко място, но същото време да се скачиш бързо, ето вижте просто. Взима само по 3 купчета, нали, 3 на 3, общо 9 и вижте обаче колко ефективно и бързо се качих. Иначе ще трябва да правя някакви мега стълбите. Няма значение, сега ще приключим епизода, само да да видим какво ще направим сега. Абе, аз забрах най-важното, е Workbench. Има малко стон. Workbench ще си сложим е тук един. Ще сложим един при Storage Room задължително. Все пак там ще ми трябва да крафтвам. Няма смисъл там да идвам до някъде си, за да крафтвам нещо. Ето ще сложа Workbench. Добре. Имам два Workbench в къщата. И долу сега ще сложим един Workbench. Оп. Вижте колко добра система, просто много проста, но много ефективна също време. Ето ще сложим някакъв крафтинг, колкото е така. Добре. Сега се качим догоре и ще си оправим малко помещенията. И подоправим малко помещенията, им преди си направя това тук да ми бъде за печки. Ето вижте колко много печки му нареда тук. Се скъсам с вами печки. Ще покажа как се правят торчове. Това вече сигурно всеки го знае, но преди много хора ме питаха, нали, шо как се правят торчове. Или как се правят светещи пръчки, както аз им казах. Точно така, светещи пръчки for the win. Тук има малко воден план, който няма и харча всичките. Оп. Е така се правят светещи пръчки. Ега. Това са светещи пръчки, дами господа. Си направя една печка. Оп. Аз си помня преди на стария Майнкрафт не можеш с шифта да ги взимате така айтемите, примерно да, е така с шифта цък. И директно да е така да ги слагате, виждате. Трябваше да си ги е така да ги местите, както в момента ви показвам. Което беше малко тъпо. Дали си пребах. А, така добре. Сега нека си направим едно легло. Легло! Още един интересен начин да прекарате времето си в Майнкрафт. И това го казвам някакси, я го кажа. Много интересно го казвам, защото преди ме питаха и как се прави легло, разбира се. Това е най-често задавания въпрос. О май гад! Преба го за лут слабове, нищо. Ще ми потребват те. Не, няма ми потребват. Всички знам, че няма ми потребват лут слабовете. Нищо, поне си ги сложа в честа за лут. Всички е лут. Така, това тук е за храна. Стоун. Лут. Вижте колко е интересно. И леглото ми ще бъде... Ето. Точно тук. Та нема няколко зомбите около мене. Е, такива глупости. Добре. Мисля после да приключим този епизод. Нека първо си направя нещо много важно. Ще покажа цялата броня как се прави. Ето така се прави шапката на бронята. Най-лесната част е chest plate. Ето вижте, просто насякъде почти само ето тук. Така нека ги подреда. Трябва ви точно 24 ледър за тази работа. Или 24, каквото и да зависи от какво се правите. Сега се чуете, аз съм я направил, но не сте я направили, защото ви трябва това да направите също. Оп, това са ви патурите. Ей, сега слагате тук. Оп, патурите, бутушите, шапката и честплейта. И вижте, вече сте целия в армор. Вижте, че армора, този армор не дава много. Което е все едно, всъщност, нали все пак армор. И приключваме епизод след малко, нека само да събера още малко стон да си направя печки. Оу, трябва да го подобря това, някой. Някой, ако има идея как да подобря системата за слизане, не за качване, да пише. Окей. Okay. Имаме светещи пръчки, дами господа. А.К.А. торчове. Добре,
Сега това много се дразна кога става така, ама... Окей. Добре. Тук ще му имам едно прозорче си направя. Ева. Знаех си, че тук има такова дук. Ева, прозорче си. Е, съм си пич, като си имам прозорче. А, така, тук не знам какво мога купа. Сигурно съм точно под водата в момента, ама... Нека събера малко такива изворски неща. Не, съм под водата всъщност. Къде съм от това? О, да, съм малко над водата даже, бе, бати, ако... Еми, какво? Значи, правим е така. И всичко, което сме го събрали, само го използваме за същинската мина. Добре, са най-тъпото нещо в момента събираме. Нещо, което няма никакъв смисъл, освен да си направите запалка от него. Това е гравъл, дами и господа. Ще съм слушал толкова много неща, при положение, че ми трябва да е така. Окей. Ще съберем поне 40 кобълстон. Някой ако се чуди, Майнкрафт, това е тази игра, какъв е смисъл на нея, бат тъпта графика. Кой някой от вас за първ път гледа, не ми се вярва, да, но ще обясня. Значи Майнкрафт е игра концентрирана върху... Как обясня? Не е концентрирана върху графиката, ами върху възможностите в играта. В играта могат много неща да се правят, сега го обяснявам така. Могат, както виждате, могат да се търсят, да си копаете мини, да се биете с идиоти или просто да си строите каквото си поискате. И доста други неща, разбира се, може да се правят, но в момента не се сещам за други важни неща. Да. Иначе има начин да се оправят графиката в Minecraft. За тия, пак го казвам за тия, които гледат този клип за не то клипа ми, принципно клип на Майнкрафт за първи път. Опа, какъв беше този звук? Има си текшър пакове, които се теглят и си ги адвате към играта и те ви пробва. Ето, аз даже в момента съм си с текшър пак. В смисъл, не подобрявам много добре графиката, това, ето аз съм го взел, но на мен не ми трябват някакви мега имбавите. О, верно ли бе? Нищо. О, имам даже и почвам 64. Знаете какво става, когато... Няма значение. Може ще ви покажа един метод за копане. Много интересен. В други епизоди, Spiral Mining се казва това. Ще се казва. В смисъл, се казва това, ето ще ви покажа. Много се кефа на това, просто гордея с как съм го правил. Но светил съм между другото някои места около къща, защото се спава там някакви изроди и ще ми пречат само тук. Не, как ме дразнат. И сега колко време се скачвам нагоре? 10 часа. Добре. Това тук ми е излишно. Сега какво правим? Делиме на... Е, така. Имало с 64 си направиме много печки, обаче ще си направя само 5. Добре. Що 5, чуйте се. А, точно ще прави 5 печки, ама га е, бах ти луди. Еми е така, защото май повече място няма да имам. Не, ще имам обаче, его е, 5 печки си направих. Демек сега имам общо 6, защото с предишната и да. Сега тук нека се сложим айтемите по нещата. Гравъл дърт слагаме. Дърво нямам. Тук нямам нищо ценно. Лайна. Какво сложа в лайна? Ледър ще сложа в лайна. Фуд. Няма нищо слагам, защото ще ми трябва тия стик. Тулс, после си съберем от тулс някои неща, които ще ни трябват. Нека легнем да спим сега. И... Нека само видим дали ще стане всичко от хората. Да, всичко е като хората.
И ще се видим в следващия епизод, където ще покажа, ще ви покажа някакви глупости. Ай, чао. Ама, гай! Добре, ще се видим в следващия епизод.